диагностицирайки, знаейки вече моето заболяване, ето вече аз знам, че един от децата ми е носител. Той директно ще започне лечение. И силно се надявам, че той няма да стигне до тук. Това е рядко заболяване. Транстеративна фамилна амилоидна полиневропатия. С две думи, заболяването представлява увреждане на един белтък, произвеждан от черния дроб, транстиретин. Той беше диагностициран сравнително по-късно. Независимо от започнатото лечение в първи стадии, неговото състояние се влоши и премина във втори стадии. Това наложи той да бъде включен на друг вид терапия, на РНК терапия. Като чувах какви са цените на лекарствата за моето заболяване, които са налични до сега, и си мислех, това е злато. Чисто математически, и т.е. колкото базата е по-малка, толкова и цената е по-голяма. И обратното. Хората, особено като мен, които са в инвалидна количка вече, ги наричат невидимите. Ние сме невидими не защото не искаме да излезем и да сме сред хората и сред обществото, а защото нямаме условията да сме